Морфеус подмладяла с 10 години, но дори преди 10 години си гледах снимки, че кожата ми не е такава изобщо. Много си личи озряването на кожата и избистрянето на тена. Много така беличка ми е кожата, лъчезарна, все едно, че съм се наспала. Лифтиране на самата кожа. Много е плътна и лифтирана като тинейджърските ми години. Имам тук бръчки, гневната бръчка, бръчките на челото също са се махнали и изгладили. Направих препоръчените процедури, 3 процедури през един месец на лице и на шия. Морфеус можем да направим върху цялото лице, като повлияваме много добре челото. Тук в тази зона работим за лифтиране нагоре, както и под брадичката, там където много често дамите виждат от рано отпускане. Тук в тази зона също можем да работим, където се образува гневната бръчка. Радвам се да те видя на живо. Разглеждам сторитата ти всеки ден, за да мога да видя какво се случва като резултати. На сторита си личи една по-жива, по-плътна кожа. Твоето усещане какво е? Да, виждам и аз така доста по-младен вид. Фините линии, които ми се бяха появили наскоро по челото, сега са се изгладили. Определено се забелязва. Да, и така ми е по-трудно и да правя някакви мимки. Все едно, че малко като ботокс ефект, да. Най-вероятно заради усещането за по-плътна кожа, но и контура на челюстта е много, не че имало при теб някакво отпускане, но много по-изразена и шията изглежда много по-тонизирана. Харесва ми това, което виждам като резултат. Добре, сега ще видим след втората процедура как ще си. Като възстановяване, как беше при теб? Както каза една приятелка, все едно, че някой ме е поганил по лицето. Ти си от късметлийките, по-чувствителните кожи понякога реагират малко по-остро, но в рамките на няколко дни до седмица всичко изчезва. В интерес на истината, трите процедури минаха по доста различен начин. Втората процедура беше доста болезнена. Първата беше най-така лежерна, може би, защото не знаех какво да очаквам, но беше и най-безболезнена. Заслужава си процедурата, всички неприятни усещания си заслужават определено.